Белия дом заяви, че президентът Доналд Тръмп не е изложил конкретни времеви рамки за действия в отговор на предполагаемата химическа атака в Сирия. Говорителката на Белия дом Сара Сандърс каза, че Тръмп разполага с набор от опции, не само военни. Президентът не е поставил времеви рамки за отговора. Все още на масата има множество други опции за действия, които се обсъждат. Окончателно решение все още не е взето. Сандърс допълни, че Тръмп държи Русия и Сирия отговорни за химическото нападение и отрече коментарите му в Туитър да са създали какъвто и да било проблем. По-рано и военният министр на Съединените щати Джеймс Матис заяви, че още се събира разузнавателна информация за атаката в град Дума, но Пентагонът е готов да предостави на президента военни варианти за действие. Тези коментари изглежда са отстъпление от изявените намерения на Тръмп в среда, коментира BBC. Вероятно, американската администрация води преговори с съюзниците си, най-вече Великобритания и Франция, но и Германия, за един по мащабен отговор на химическата атака в Сирия. За четвъртък е насрочено заседание на Съвета по национална сигурност на Съединените щати. Тръмп е провел и телефонен разговор с турския президент Реджеп Ердоган, в който е обсъдено развитието на ситуацията в Сирия. От Белия дом коментираха, че двамата лидери са се съгласили да поддържат тесни контакти през тази седмица. Ройтерс припомня, че Ердоган осъди остро атаката с химическо оръжие в Дума и предрече, че виновниците ще си платят скъпо за нея. В среда, турския премьер Бинали Алдарам е призова Русия и Съединените щати да прекратят уличните си преперни за Сирия, за да не се налага мирните жители да плащат цената от тази битка.